Кръстовището е снабдено с всички екстри по европейските стандарти. Неговото изграждане се наложи поради многото катастрофи през годините в този участък, превърнал го в рисков за пътниците. Много от инцидентите в района завършваха със смърт или тежки наранявания. Сега след изграждането му няма нито една катастрофа, а за част от местните хора мястото вече се е превърнало в атракция. Изключително важно за региона да се правят пътища, защото това означава бизнес, това означава инвестиции. Аз специално ако погледнат тук назад, колко паметници има на загинали хора, все едно е имало епопея, все едно битка е водена за тази част на България. Всъщност това е най-нелепото, което е можело да се случи на тези хора, които са закопани тук. Така че това кръгово кръстовище сте близо 50 км път. Е поредния, който в региона откриваме през дори това лятото, този сезон. И ще продължим по същия начин за напред. Айде да няма жертви и ранени животи, здраве! Накрая премиерът призова кметовите на населени места с население под 40 000 жители да се насочат към търсене на средства по линия на програмата за развитие на селските райони, в която има близо 2 милиарда и 500 милиона евро.